Как стана така, че музеят на МВР в София става съучастник в гостуването на една изложба с карикатури в Русенския музей? Изложбата карикатури има вече 40-годишна история. Много интересна история. Карикатурите са резултат от съвместна инициатива на Министерство на вътрешните работи и Съюза на българските художници през 1975 година. Тогава са ангажирани едни от най-изявените и утвърдени имена български художници, майстори на перото, в темата карикатурата борба с антиобществените прояви. Участват около 36-7 български художници и интересен брой на карикатурите, 199 карикатури са изложени в художествена изложба, като засягат много актуални теми, естествено актуални и днес, защото можем да се замислим колко сме по-различни всъщност днес, след 40 години, като безопасността по пътищата, безстопанственост, разхищението, проблемите с алкохола и много други. Це неща, които като че ли в нашето съвремие са изключително болезнени, освен че са будещи ирония. Разбира се, и може би трябва да споменем, че перото на карикатуриста е остре, което е насочено към проблемите на обществото, към недъзите на обществото, към човешките слабости, като подлост, властолюбие, себичност, алкохолизъм, които може би ни се провождат през вековете в нашето човешко съществуване. Те винаги са актуални. А защо хората обаче, освен че се присмиват на криминалните контингенти, имат склонността да усмиват и официалните власти? Ами вижте, силата на карикатурата, използвайки хумора, сатирата, те изваждат пред обществото, изваждат тези болезнени проблеми. И знаете много често, че карикатурата, създадена в определена епоха, тя е някакъв авангард, показвайки точно тези недостатъци. Да речем, изследвайки карикатурите в последните няколко десетилетия, можем ли да кажем, че има и изместване в тематиката на карикатурите, да речем повече към корупцията? Ами да, може би карикатурата като жанр от графиката, като изящно изкуство, което всъщност то изкуството, освен своите собствени правила, своя собствен духовен механизъм, се обуславя и от нуждите на обществото за един критерий, естетически критерий, и изкуството дава този критерий. Съответно и карикатурата, макар че тя е сравнително млад жанр в сравнение с другите изящни изкуства, да кажем живописта, многовековната история. И съответно тя отразява проблемите на епохата, в която се създава. Но в крайна сметка проблемите виждаме, че остават едни и същи. И може би историята ни показва, че човешкият живот никога не е бил лесен, нито в миналото, нито сега и едва ли в бъдеще. И може би смеха е едно от мощните оръжия в тази борба за оцеляване на човека. Така че другото, което всъщност е важно, че тези карикатури, те притежават много голяма художествена стойност, но в същото време са използвани от Министерство на вътрешните работи в борбата с антиобществените прояви и в много голяма степен засягат основната дейност на вътрешното ведомство, като борбата с престъпността, опазване на реда, пожарната безопасност, контрол на пътното движение. Така че, може би в своя чист вид, вече се отнасят конкретно към определени проблеми. Понеже напоследък, когато заговорим за карикатури, винаги стигаме и до въпроса за свободата на словото и статуса на религиозните карикатури. Било то по повод атентата срещу Шарли Ебдо, било то и по повод това, което се случи в Дания. В България възможни ли са такъв тип проблеми и има ли карикатуристи, които се склонни да прекрачат добрия тон и да предизвикат една подобна реакция? Това, което се случи съвсем наскоро, това, което се е случвало, показва големия заряд на карикатурата, която е направена с максимално опростена форма. При нея не е нужно промяна в стила, но заряда наистина е огромен и ние си даваме сметка как тя въздейства на обществото. Мисля, че в България нямаме проблем с свободата на словото. Въпрос е колко ще се ангажират творците и тези карикатури, които част от тях са изложени днес в Русенския исторически музей, виждат за втори път публиката си през 2012 година в музея на Министерство на вътрешните работи в град София. Там бяха поканени с помощта на секция карикатура от Съюза на българските художници, издирихме, свързахме се, бяха поканени част от авторите. Беше много интересна среща и всъщност с тях можахме да обсъдим проблемите на изкуството, самите творчески проблеми на авторите, които те си поставят. Така че всичко е много индивидуално. Когато говорим за самите участници в експозицията, нека кажем няколко думи за авторите на карикатурите в тази експозиция. Сред тях виждаме Риколев, който има шуменски корени. Кои са останалите? Участват 36 български утвърдени автори от последните 2-3 десетилетия на миналия век.
няма да бъде изчерпателен, но Борис Димовски, Донио Донев, Карандаш, Майзер, Панайот Гелев, Рачо Рачев, Стефан Десподов, Анри Колев, разбира се, Георги Чулшов, Слави Митев и много други. И това богатство на цялата тази колекция от карикатури, като вземаме фината и прецизна линия на Донио Донев, приказната форма на Борис Димовски, малко по-плакатните неща на Стефан Десподов, на Рачо Рачев. И въпреки всичко, макар че формата се движи в рамките на графичното изкуство, посланията са много силни.